Eto kar vereyim. Kosta suçlu. Leslie. Очите се зарежда или не те пуска? А? На мне форма царской армии. На других черкесские папахи. Мы разные, но нас объединила ненависть к большевикам. Soldiers, Lieutenant General Rangel. The enemy has reached the final objective. На нас напали! Обороняемся! Аптечка! Используй с толком! We have lost objective apples. Вот тебе аптечка! Это тебе аптечка! Вот им граната! Это тебе аптечка! Аптечка пригодится! Не, аз връщам горе на нашето мъртвило и ще ги цепя да бафат. Half of the enemy forces are gone. Вот лови, аптечка!
солдат! Это же враг! Я тебе помогу! Аптечка! Аптечка! Аптечка, подлечись! Спасибо тебе! Аптечка, лови! Держи аптечку! Докторе! Почему я стал? Какая ресинка. Ой, что это? 2 метра под землей. Замаскировка? Это тебе аптечка! Спасибо, солдат! Понимаешь? Да, да, жена сам бы. Вижу вражеского солдата. Вот он ги всичките ги виждат през стени, през сгради, през всичко ги виждат, като ги спотвам с бинокъла. И ми дава много точки, човек. Само седя, тук е 50-60, само точки трупам. Вот, лови, аптечка! Это вражеский солдат! Вражеский солдат, осторожно! Какого? Перископ. Еми, той направи, знаеш за какво? Престокопите да гледат. Аз между другото като легна и виждам досоко. Без те ме да ме видят, аз ги виждам. Е, свърша. Bolsheviks are defeated. Excellent work. But prepare for those devils to come again. And when they do, send them back to hell. Ние в началото дойдохме, ама те не избутаха до последната зона.
Зелята с оптичната оптика, за която ти казах, бе. Не, на същото, на Мерика. Е, купи се, бе? А, или ти трябваше май да дигнеш трети лево, ако беше? Е, не... Не си ли дигнал? Да. Ето той не е в Първата световна, между другото. Той е след Първата световна. Той е 1919 година. Той е болшевишката революция. Ние се бим срещу руснаци, де факто, в момента. Той седе там. Само един да беш! We have lost objective apples. Видаш го танка отдалеч, бе? Ей, за че ти говоря. Аптечка! Използвай с толком! Аптечка! Ей, сега ще кисна таз танк там, докато не го зарядам. Взехте оръжието. Значи снайпер. Ем те, бе, сам съм билик си снайпер. Бяло танк е за...
С какой граната все? Двенадцать сидят, это сожгли, да это сожгли. Да, аз за това има на биг демидж на танка. Танка някога го пият, оръжията му паде, като му вземеш оръжието и... Да. Аптечка! Аптечка, пригодится! Как? Как? Русский тимарат. Фрей за граната. Фрей! Я займусь твоей раной. За таз. With their forces destabilized, the White Army retreated to the streets of Tsaritsyn that they had so recently fought to capture. General Wrangel knew that holding the town was vital for the counter-revolutionary forces in southern Russia. They needed such a base to launch. Сколько еще эти красные дикари будут позорить русский народ? Главные инструменты политической агитации для них — винтовки и насилие. С баррикад я вижу мертвого солдата. Его глаза открыты. Это тебе аптечка? Поберегись, граната! Thank you.
тебе помогу. Return to the combat. Аптечка, подлечись. Аптечка пригодится. Это тебе аптечка. Аптечка! Используй с толком! Смотри! Право себе! We have lost objective apples. Аптечка, пригодится. Противника! Окей, это речи фронта. Сейчас варна. Там где умер?
Держи аптечку! Нужны боеприпасы! Вижу вражеского разведчика! Это телегра, сам блядь, не поднял. Soviet fools cannot accept defeat. They are a wild beast with a corrupted mind. That is why they will come one last time, and that is why they will die. Как это? Какой это комикс? За какое место мы пытаем? На что место смею? Дай мне аптечка. Аптечка, пригодится. Спасибо. We are losing objective apples. Ловко же тебя исправил, убегу вас. Это тебе аптечка. Ну, если мы не говорим, а проблем. Едва. Чувам го. А, не, те не са... Те са нашите. А? Гледам долу на мини-картата, бе. Видам, че... Значи са в... До срещната сграда. Вижу медика.
Держи аптечку! Дай мне аптечку. Аптечка! Да гусатка! Залетел, блядь, как прихворчён, умирай! Нас вземат, а изтегляме са. Ааа, баля, ну. Чего так, как он старый, лежит на вас, а лежит, чего ты смотрел по прозорец, а? Убегал, должен прозорец, иди мне, чего на вас, а лежит, как он убегал, па, и скажи про прозорец. Он оправил с голова, тогда прерай, спарча.
Аптечка, подлечись! Аптечка пригодится! Засек штурмовика неприятеля! We are losing objective apples. Аптечка! Используй с толком! Аптечка! Я Викториус. The Bolsheviks have shown that Commander will never succeed. Every Russian woman will soon pledge loyalty to us again. Across all the world, this victory will be saluted. Had the White Army succeeded in holding Tsaritsyn and kept control of the Volga River, access to oil and grain would have surely strengthened their tiring forces. With fuel in their tanks and food in their stores, perhaps their subsequent march on Moscow would have been successful and seen the Volunteer Army put an end to the Socialist Revolution. Had the Reds lost Tsaritsyn,